вече започнаха да хвърчат някакви работи, видяте ли? Holy moly, това беше част от кораба. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в The Last Leviathan. Не искам да изпробвам нещо различно. Нещо, което вие предложихте. Да, нещото, което вие предложихте е да направим нещо като бойна къща. И имам идея как ще стане това. Да, това е къща. Къща в The Last Leviathan. И между другото, много ме кефят коменчета как сложили бъчви с ром. Да. Сега, нека видим дали това нещо ще плава изобщо и дали ще има нужда от преработка. Целта трябва да го запаметим и да видим дали плава. Окей. Мисля, че не плава. Изобщо не плава. Добре, това може да го балансираме по един много интересен начин, а именно като добавим малко перки отдолу за целта. Трябва да махнем ето тези блочите и да сложим нормални, солидни блокове, като ето тези тук. Или всъщност, нека да използваме ето тези блокове в краищата. Бум! Ето така вече имаме една външна обивка на тази къща. И между другото, тук що забелязах нещо. Нашата къща, това нещо, е точно на долната граница на тази кутийка. Което значи, че реално няма да може да използваме пропелери. Поне да ги сложим ето тук отдолу. Затова ще трябва да измислим нещо креативно. Та, първата идея, която ми дойде, е да използвам нещо подобно. И тук във всеки край да добавя просто по няколко перки. Като махна най-долните блокчета. Примерно ето тези блокове. Ето тук. Оп. Махна грешния блок. Примерно ето този ъгъл тук. Тук ще сложим 4 пропелера, примерно ето така. И това би трябвало да даде някакъв ефект. Сега ще го направя и от 4-те страни и да видим дали изобщо това нещо те поработи тази концепция. Окей, махнах всички тези блочите и сега е време да сложим пропелерите. Всички пропелери, ето тук. Съответно и от 4-те страни. И с това мисля, че сме готови. Сега се издигаме. Окей, това нещо се откачи. Това не беше планирано. Но все пак плава. Това е добре. Единствено трябва да разберем защо подявалите тези неща тук се отчупват. Това би трябвало да реши проблема. Нека видим. Ще направим същото и от 4-те страни. И това нещо пак се отчупи. Не мога да разбера само защо. И се гича на погрева. What? Но иначе плава, което е интересно. Къщата плава, въпреки че се е огънала и то бая. Погледайте за какво става просто събенето тук. Ако има една част, която ще се отчупи, това е ето тази тук. О, бой, това нещо се гъни и то бая. Очевидно ще ни трябва перки от 4-те краята. Нека да спробваме нещо друго. Да спробваме ето тези съндъци, които са 2 на 1 блока. И ако мога да ги съвъртя по някакъв начин. Мисля, че това е добре за сега. И нека видим дали ще проработи. Сега ще тръгнем бавно. Окей, а сега всичко е наред. О, видяхте ли това огъване? Окей, идеално. За момента няма абсолютно никаква пречка. И това е една плаваща къща. Това е нереално просто. Такива работи никога не съм вярвал, че са възможни в The Last Leviathan. И сега, нека добавим малко оръдия, тъй като те са важни. И нека видим дали това нещо изобщо ще плава сега. Или просто ще се прекърши. А сега всичко е наред, за сега плава. Въпреки че, оп, мисля, че тук, да, мисля, че това нещо тук се счупи. Окей. Това не е добре. Не мога да стрелям с всички уръдия, не мога да направя залп. Аха, вече мога. What? Това беше странно. Явно трябва да не превишаваме някакъв ъгъл. Окей, за сега всичко е добре. Но искам да накерам това нещо да се движи напред. И за целта трябва да го заздравя малко, защото ако го оставим така, то ще се разпадне и то сравнително лесно. За целта ще направя една кратка рекламна пауза. Дами и господа, отново съм тук и вече промених бая неща по къщата.
и смятам, че изглежда страхотно. Тъй това представлява нашата къща, имаме хиляди уредия, просто готови да смелят всичко, което се окаже на пътя ни. И също така добавих някои неща, като например ето тези пропелери, ето тук отзад, които са там с цел да ни забързат малко, защото това нещо е огромно. То тежи супер много. Реално, ако нямаш тези пропелери, тези витла, които ни издигат нагоре, това нещо просто ще да потъне на дъното на океана. Та, погрежил съм се с всичко това и вече не остана само да изпробваме това нещо, дали плава и дали може да смажем нещо, просто вижте. Тая пирания, това нещо така просто остана заклещено отдолу. О, бой. Та, за целта трябва да дадем малко скорост, примерно ето така е идеално. И също така добавих малко платна, които не знам дали ще имат някакъв благоприятен ефект върху самото движение на това огромно нещо. Вече сме на абсолютно пълна тяга и се движим добре. Смятам, че тази къща с нашите преработки се получи уникална. Какво мислите вие? Кажете ми в коментарите. Също така, като сте долу в коментарите, кажете какво искате да видите следващия епизод. Защото имам супер много идеи за тази игра и не знам коя от тях, с коя от тях да започна първо. Да, смятам, че вече сме готови. Това боче не знам какво прави там. Може и да е грешка. Това е грешка ли? Да, май грешка. Както и да е, ще го оставя там. Да, добавих и ето тази врата. Тази врата всъщност какво представлява? Тук има едни блокчета, които по принцип се слагат на пода. Ето тези quality tick deck till quality till quality tile decking. Това са някакви работи като плочки и смятам, че приличат на врата, когато бъдат сложени така. Пък и нямаме врати в играта, така че това е най-близкото до нещо, което се доближава до самата врата. И слава се, че нашия кораб е готов, да нека го пуснем на вода и да видим какво ще направи той. Та за целта ще спавна няколко енемита, примерно два галеона. Или нека започнем по-добре с един. Оу, спавна го супер близо. Добре, това не е никак добре. Искам да използвам уръдията, моля ти се. Трябва да почнем отдалеч. Оу, Този залп. Усещам просто какво ще стане от този кораб. Усещам какво ще стане с нашия кораб, когато някой от тези запалените уредия не доближи. Вече започнаха да хвърчат някакви работи, видяте ли? Holy moly, това беше част от кораба. Това нещо, което току-що се удари в нас. Вау! Това беше неочаквано. Но поне мога да го бомбардирам от високо и съответно да нанеса повече щета, което е супер. Но когато ударя на броня, ето тези работи, които изпадаха сега от него, тогава работите стават лоши. Но това нещо почти се разпадна. Свалих му голямата мачта. Сега трябва да се прехвърля от другата страна. Опа! Горим! Горим! Бързо! Потапяне! Аварийно потапяне! Мисля, че успяхме да се угасим, нали? Добре, нашата платформа не е чак толкова здрава, колкото си мислех. И може да потънем всеки момент. Което не е никак добре. Даже изобщо. Но целта ми сега е да потопя това нещо. И ако мога да се завъртя по някакъв начин, те платна ми пречат сега, нали? О, не! Започваме да губим контрол! Не! Не, не, не! Само не се потапи! Не! Окей, случиха се много, много лоши работи. Сега се намираме в много лошо положение. Имаме само пропелери от едната страна и се въртим като голамави. Мисля, че това беше всичко от нашата плаваща къща. Не знам какво се случи с галеона. Така като гледам, го няма. Може да сме го взривили. The Kraken sleeps. Кракеното спи. Кракеното спи, между другото, от 2 месеца. Не знам какво става, кога ще имаме кракен най-после в играта. Искам да ходя да бия нещо. Нещо живо. Какво друго може да направим, за да укрепим нашия кораб? Евентуално, ако запълня това всичко отдолу, кораба би трябвало да стане една идея по-здрав. Това ми се направи още сега. Ето тук. И с това нещо мисля, че сме готови.
Това нещо, дето е под кораба ми, ме дразни толкова много. Падна ни и парапета. Заради това смотано нещо, ето так. Това е нещо. Окей, вече намираме в Versus Game Mode и сега ще пусна моя невероятен кораб. Къщен кораб. Къщен кораб, това е нещо ново. Ако мога да го намеря, ето го. Да, срещу какво да се пуснем? Готови ли сте за битка? Тази масивна, огромна къща срещу да кракен Левиатана. Който между другото се спомна зад мен и това не е никак добре. Трябва да си завъртя къща по някакъв начин. Тъй като виждате как съм позиционирал тези урадия. Те са фронтално разположение на самия кораб. Ако това е задница тук, което е в случая, вратата е зад задзето. Аха. Това нещо тук отпред е частта, с която аз нападам. Тъй като имам повече урадия и повече място за слагане на урадия, сега ако мога да се завъртя по някакъв начин, без да си чупя кораба по възможност, ще бъде супер. Движим се свръх бавно и се насочвай към кракена, към Левиатана. И даже мога да почна да го обстрелвам мутето тук отдалече. Това е просто дъжд от снаряди. Виждам експлозии в далечината. И сега, когато се доближим до него, просто ще стане ад. И той има супер много уредия. Оу. Оу боже, какво ста? Ние го помляхме. Мисля, че даже го оставихме без никакви уредия. Това е интересно. Когато плаващата къща победи Левиатан. Да, мисля, че това е нашия човек. Май рип. Риперинио, пеперинио. Стои на едно място и не прави нищо. Хело? О, не! Събуди се! Не. Оу. Мале-леле. Това е... Това е много тежко. Нашата къща се разпадна. Това нещо има страшно много уредия. Вау. Това беше интересно. Окей, отново сме в Sandbox Game Mode и е време да поправя някакво нещата. Ще махна старите платна и ще сложа от ето тези квадратните, тъй като те са доста по-полезни. А другите само ни дърпат настрани, което е много лошо и не искаме това. Добре, смених платната и това би трябвало да се управлява. Една идея по-добре, ако нямам благоприятен ефект, тогава бих махнал тези платна. Но се замислих едно нещо. Защо по дяволите няма бои в играта? В смисъл, защо не можеш да се боите с различните блокове? Това ще да бъде толкова яко, ако бяха добавили подобна опция. Но, уви, все още няма такова нещо. И се надявам за в бъдеще да добавят господата девелопери. Но сега, нека пуснем това нещо на вода и да видим как се справя то срещу, примерно, два галеона. Спомня два галена. О, бой! Защо спомнаха толкова близо до мен? Къща ми се запали. Не, това е... Окей, не мога да се изгасим. Къща ми пада. Не падай! Има земетресение, не падай. Окей. Мисля, че бяхме до тук. Нека сложим това нещо в дока, докато все още имам възможност и да се огледаме къде е втория... Къде по дяволите трябва да е втория галеон? Моля? Нали тук що спълнах два галеона? Къде по дяволите е втория? Сега. Нека спълнем малко вражески кораби. Тъй като не виждам господина галеон. Ще спълнем примерно един. Ето тук. О, защо по дяволите се спълна отстрани? Защо винаги се спълват отстрани? Това е толкова гадно. О, това е мина! Не! Сериозно, нямаше никакви щети от тази мина? С изключение на къщата, защото къщата ми просто май така леко беше отмистена. Не! Не потъвай! Само не потъвай! Искам да се завъртя. Не знам защо е наистина толкова трудно да се маневрира с това чудо. Аз ще го бия с платно. Защо по дяволите ми излетя платното по този начин? Окей. Време е да понесеш малко бой, малко демейдж от моите уредия. Само дето те са под вода. И сериозно ли?
имам само тези две уредия. Това е много лошо, по принцип. Това по принцип е много лошо, в много лоша ситуация се намираме. Но поне стрелям от малко по-високо и мога да нанасям повече щета, защото той има разни брони отстрани. Моя кораб буквално се разпада, моята къща. Вече имам дупка в къщата. Вау. Сега е момента да му оцеля перките и всичките работи. Трябва да ги откача от самия кораб. Тогава ще е много по-лесен. Сега имаме частичен успех. Поне в това да му махнем всички перки и работи. Още малко ми трябва, малко наляво, да. Ето така и... Сега вече би трябвало да е свършен. Да, Тиран Тръмп загуби управление. Чудесно. Лошото е, че моята къща леко така гори. Така поне имаме едно уредие, което смятам да използвам сега. Мисля, че не трябват повече работи, които палят, и повече водни уредия на самата къща. Да стане съвсем OP. Защото някои запалени, просто виждате какво се случва. Цялата къща гори. И... Този господин Тиран Тръмп беше победен, което е чудесно. Мисля, че платната са напълно излишните. Нека пробваме да махнем следните платна, тъй като те само и единствено ни пречат. Поне тези триъгълните... Дори с триъгълните платна беше по-добре. Но... Да видим как ще се прави това нещо. Мале, то е толкова еластично. Падат разни работи. Вау. Мисля, че това нещо, което е отпред, ето тук, излетя отново. Не знам как може да го заздравим това нещо. Евентуално ще бъде добре, ако успеем да го заздравим по някакъв начин. Почва да не обстрелват. Окей. Искате да се обстрелваме ли? Моята къща, между другото, е по-висока от това нещо, което е отгоре. Добре, тук просто има някакъв проблем. Някои части на самата платформа са толкова нееластични, за сметка на други, че трябва да се измисли нещо. Сега, ще направя една рекламна пауза и ще видя какво мога да направя. Всъщност, сетих се нещо. Видях ето тези неща. User Controlled Motor. И това нещо го разгадах как работи. Работи с копчетата, точка и запетая. И се върти в диапазон нещо от порядъка на 45-90 градуса. Да, това ми да предимството да си маневрирам платната както аз искам. И сега като започна да ги натискам, виждате какво става. Всичките платна се движат. Това е толкова яко и толкова полезно, защото вижте, по този начин може да си улесним заливането толкова много, че просто е нереално. Това е добро откритие и освен това, мисля следващия епизод да се занимай с другите неща. Да направя един изцяло собствен билд на базата на ето тези механизми. Вау, аз съм ретард. С page up и page down може да се движи самото нещо нагоре и надолу. Защо? Появлите не го разбрах по-рано. Това ще да ми спести толкова много време, но сега искам да изпробвам нещо. Тъй като тези степ мотори работи могат да се въртят. Това е толкова полезно между другото. Та, ще ги поздравя само в една посока, може би е така. И ще направя същото за четирите страни и да видим дали това нещо ще може да се движи по някакъв начин. Да, това не е задницата, окей. Нека експериментираме, нека видим как ще се държи корабето с такова нещо. Сега с точка и запетая го маневираме, нали? Да, по този начин ги центрираме, супер. И ако му дадем да фул енчеладъс, би трябвало да се движим една идея по-бързо, нали? Това е толкова полезен блок, нямам думи просто. И в момента сме супер стабилни, ако трябва да направим някакъв завой, просто натискаме така. И започваме да завиваме, нали? Май леко блокираха, окей, аз ли не правя нещо както трябва? Аха, с запетайката трябва, окей. Сега се движим и завиваме по-точно, още по-бързо. А, това е толкова добре. Това е толкова полезно откритие. Нямам думи просто. А сега трябва да добавим малко ром, защото никога не може да имаме твърде много ром. Особено по нашата пиратска къща. Това е пиратска къща. Пиратска къща, колко е абсурдно звучи това. Да, сега. Къде беше рома? Искам си рома. Искам много ром. Планени от ром просто.
Добре, вече имаме планини от Ром и смятам, че е време да се пуснем на един различен гейм от където може да се пробваме срещу абсолютно същото творение. И защо подявалите парапетите падат? Това е недопустимо. Как може парапетите да падат? Вече се намеряме в Versus гейм мода и ще избера тъмния мрачен мап, на който сме свикнали да се бием. И ще избера нашата плаща къща срещу абсолютно същото нещо. Или не, всъщност нека изпробваме нещо. Ще пусна нашата къща, която е този вариант 4, срещу малко по-стария вариант, който направих по-рано, е този вариант 3. И без това AI-а на играта е адски силен. Ще пробвам да победя собственото си творение. Това изглежда толкова яко в далечната, между другото, тази къщичка. Окей, отново сме малко трудно маневрени. Аз не правя нещо както трябва. Най-вероятно аз. Какво подявалите се случва? Явно ще трябва да направим един обратен завой край това нещо. Или може би ето така. Ще дадем съвсем леко назад. Ако това нещо стане... Искам просто да се насоча към онази къща. Но проблема е, че това нещо е толкова лошо. В смисъл от към управление. Че просто нямам думи. Но е нормално, когато имаме една огромна къща върху платформа. Нещо като сал. Това е напълно нормално. И знаете ли какво сетих току-що? Понеже аз мога да дигна самата конструкция във въздуха, мога да сложа работи отдолу. Което всъщност ще е толкова полезно и ме я, че не го направих по-рано. Окей, вече сме близо до къщата и пуснах тези бронебойни тарани. Та сега, трябва да се маневрам по някакъв начин. Да отида леко надясно, да променя курса. Така, супер. Нека задържим този курс. И скоро би трябвало да започнем да се целим. Добре. Съвсем малко трябва да отида надясно. Идеално. Сега да се приготвим с уредията. Знаете ли какво? Ще започна да стрелям със тези огнени уредия. Тъй като имаме една идея по-голям обхват с тях. О, бой! Усещате ли лага? Това са сумата и блокове, които се трошат в момента. Нека да забавим малко. Така да се насочим. Давай, давай! Сега... Дали ще може да се ударим? Точно в тази къща. Окей, пуснал съм грешния вариант. Мисля, че пуснах по-слабата къща срещу по-силната. Добре, това е млатене. Просто безмилостно млатене. Просто бой! Вау! Това е... Толкова ми падат кадрите, че просто няма някаква да стане. Добре, поне тази къща се запали. Вражеската къща. И мисля, че ще успеем да я победим. Окей, мисля, че вече спечелихме поне една игра в този гейм мод. Свръхсилния AI няма шанс. Няма шанс просто срещу тази къща, защото те са с огнени работи и какво ли още не. И забелязах, че самия огън прави може би най-много демидж от всичко в играта. Вижте, нашата къща е почти непокътната. Имаме някакво чупени блока тук там е, но в сравнение с ето тази. Просто разликата е ден и нощ. И не, напротив, пуснал съм се срещу абсолютно същата къща, което е интересно. Защото вижте, отдолу има ето тези работи. Колко време го бия и то с постоянен залп, все още няма никакъв ефект. Добре, защо подявалите не мога да видя къде е къщичката на този кораб? Окей, вече го успяхме да го взривим. Супер. Сега искам да направя няколко финални корекции. За целта ще се пусна на Sandbox Game мода и ще добавя няколко руля отдолу на тези въртящи се неща. За да видя как ще изглежда това. Та, за целта трябват ми от най-големите рулове. И може би един блок. Един блок няма да е излишен, между другото. За да мога да го закрепя на нещо. И ще направим ето това. Същото ще направим и от четирите страни. Добре, вече направихме същото и от четирите страни. Вече имаме 4 блока. И сега ще сложа по един рул от всяка страна. Ето така. И това нещо би трябвало да даде някакъв ефект. Да, нека го изпробваме. Да го пуснем във вода. Това нещо е толкова масивно вече. Просто нямам думи. Щеш да помогне, ако го бях сложил на правилното място. Така, вече би трябвало да сме готови. Нека изпробваме това
това нещо, дали е по-маневрено. Би трябвало да е една идея по-маневрено. Сега го опитам да завия. Завиването все още е малко трудно заради това, че тези работи тук се движат. Виждате как се движат самички. Явно те не могат да държат на постоянно натоварване, ако изобщо физиките им работят по този начин. Но сетих едно друго нещо. Ако сложим самите рулове по ето този начин, би трябвало да е една идея по-добре. Може и самите блокове да са гличави, да не са предвидени да слоят блокове на тях. Да, нека го изпробваме ето така. Сега ако трябва да завивам. Окей, отново същата работа. Отново същата работа, просто това нещо тук трябва да бъде. Трябва да завие и след това самите рулове може да си вършат работата. Но смятам, че успяхме да откараме тази къщичка до някъде. Та поне можеш да унищожи същата къща в Versus Game мода, което е добре. Може би защото AI не може да използва нещо толкова странно, но дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на The Last Leviathan. Ако той ви хареса, знаете какво да направите, харесайте клипа. Това ми помага изключително много. Също така се абонирайте, ако не сте. И с вас ще се видим следващия път. Чао!